Добър вечер. Започва централната емисия новини. Вижте акцентите от днес, 22 юни. Опасни микроорганизми при полските култури. Лесно ли се открива ГМО в продуктите? Съюзът на дунавските овощари предлага нови критерии за застраховане. Ново огнище на нодуларен дерматит е установено в село Лесидрен, Ловешка област. Това съобщиха за AgroTV от Българската агенция по безопасност на храните. Умъртвените животни са 8. Тъй като те не са били регистрирани, фермерът няма да получи обезщетение. От агенцията поясниха, че ще бъде наложена санкция. Повече от половин година новоизграденият пункт за управление на животински отпадъци в Стралжа бездейства. Обектът беше изцяло завършен през есента на миналата година, но все още не е осигурено финансиране, за да започне реална дейност. Според целите на проекта, пунктът за управление на животински отпадъци ще реши един сериозен проблем за животновъдите и ветеринарните власти от цяла Югоизточна България. В пункта ще се замразяват и съхраняват временно трупове от умрели животни и птици, както и кланични отпадъци. Замразени и опаковани в вакуум, те ще се транспортират до екарисаж със специализирани товарни автомобили. Няколко месеца след строежа обаче обектът не работи и трупа единствено загуби за общинския бюджет, за охрана, за електричество, за поддръжка на техниката. Този пункт, за да функционира, трябва да има финансиране. Защото това е непосилно бреме за нас, като община, ние да финансираме от нас издръжката на този пункт. Той може да функционира, но в един друг, бих казал, бизнес план, ако общината излезе от закона, да няма печала. Общината, както знаете, няма право да изпълнява икономически дейности, които да носят печала. Така че ние, за нас няма друг начин, освен да получим допълнително финансиране към бюджета, с което да осигурим издръжката на това нещо. Проектът, изграден според европейските стандарти, получи финансиране за над 2 милиона лева по програмата за развитие на селските райони. В апликационната форма на проекта е написано, че цяло издръжката на това нещо трябва да се поеме от държавата. Това, което е написано. Но до там, нали, за по-подробни действия, нали, как ще функционира, нямаше. Работи се в тая насока, защото и ние, и държавата има интерес това нещо да функционира, не стои така в този вид. В началото на юли предстоят срещи с екип в Министерството на земеделието, за да се намери скорошно решение на проблема с финансирането. Едва след това може да започне и разяснителна кампания сред животновъдите за възможностите, които предлага пунктът за управление на животински отпадъци. Опасни микроорганизми при полските култури застрашават здравето на хората. За това сигнализират учени от Центъра по качество и безопасност на храните към Университета по хранителни технологии в Пловдив. Професор Ангел Ангелов от Университета по хранителни технологии в Пловдив работи близо 10 години в областта на качеството и безопасността на храните. Според специалиста, проблемът, пред който са изправени българските земеделци, е какви полски култури могат да са устойчиви на повишаващите се температури в глобален аспект и високата влажност. Типичен пример в това отношение, промяната в климата и свързано с безопасността е появата вече в нашите ширини и в България на една сериозна химична опасност, която се синтезира обаче от плесени, така наречените микотоксини. Те въздействат върху нашето здраве в много малки количества и достигат до нас чрез храната, обясни професор Ангелов. Токсините преминават в нашия организъм чрез ядки и зърнени култури. Химичният контрол е много важен за установяването на малките концентрации от тези токсини. Какво е значението на химиците за сектор безопасност на храни? Ние, химиците, не можем да направим нищо, което природата не може да направи, само стимулираме това да стане по-бързо и по-ефективно. Сега, друг е въпросът какви пропорции в химикалите, как ще се отразят на организма. Според учения, всичко е въпрос на баланс. Индивидуалните физически, биологически особености на всеки един от нас предполагат, че за него са полезни различни видове храни.
И по темата особено актуална през последните години за генномодифицираните организми. Новите методи в анализа и откриването на ГМО в храните беше една от темите във втория ден на обучителен семинар, който се провежда в Пловдив. Лесно ли се открива ГМО в продуктите? Коментар по темата от доктор Йордан Манасиев, който е микробиолог. В България има специализирана лаборатория, която може да ги детектва без проблем. Дори и тези от тях, които с real-time PCR не могат да бъдат открити, с количествения PCR, те на секвениране или на прочитане на ДНК винаги може да бъдат намерени. Само че проблема е предварително да имаш някаква информация какво търсиш. А това вече не е лесна работа и е твърде възможно китайски или разни други незаконни генетични модификации все пак по някакъв начин да се промъкнат през контролния процес. Според доктор Манасиев не може категорично да се докаже вредата или ползата от наличието на ГМО върху човешки организъм. Какъв е по-сериозният проблем според него? По-страшният проблем за мен е, който от широката общественост не му се дава гласност, е какво се случва с тези, които могат да се размножават ГМО. Какво става с екосистемите? Това вече е един по-сложен проблем за изследване и учените трябва според мен да бъдат финансирани, за да го изследват, защото може да се окаже, че ние сме причинили вреди, които сега не можем да оценим, но един ден, когато ни се случат, ще се чудим откъде ни е дошло. Какъв контрол се извършва у нас? Аз самия знам в Варна, има лаборатория на SGS, световен контролен орган, които всъщност са бариера за Европейския съюз. И в корабите, които пристигат от Бразилия и от цял свят, не могат да акостират на нашето пристанище, ако техната проба не докаже, че силозите на съответния танкер не са пълни с позволена или не геномодифицирана соя или царевица или каквото и да било. Така че аз за себе си съм спокоен и убеден, че това не е защото България е много стриктна, а защото сме длъжни да пазим и Европейския съюз. Посланниците на 28-те страни членки на Европейския съюз са одобрили решение за удължаване с 6 месеца на икономическите санкции срещу Русия. Предстои да бъде взето официално решение още по темата в следващото видео. Санкциите засягат също така и банките, петролните компании и руските отбранителни фирми. От своя страна Федерацията въведе ембарго върху вноса на хранителни продукти от Европейския съюз. Посланниците на 28-те страни членки са взели решението преди важната среща на върха на държавните глави и правителствените ръководители на 28 и 29 юни в Брюксел. Тази среща ще бъде посветена основно на резултатите от референдума във Великобритания за членството на Обединеното кралство в общността. Според украинския президент Петро Порошенко няма алтернатива на санкциите. Той смята, че те са единственият инструмент, за да принудят Русия да зачита мирните споразумения от Минск. Според Париж и Берлин трябва да се направи оценка на ситуацията през есента, за да се види какви мерки ще се предприемат по-нататък. Някои страни членки, като Италия, Унгария, Гърция и Кипър, все по-силно демонстрират нежеланието си за подновяване на санкциите. Всеки ще може да подаде сигнал за нередност при изпълнението на програми и проекти, съфинансирани от европейските фондове. Проверката на сигнала трябва да отнеме до 3 месеца. При определени условия срокът може да бъде удължен. Това предвижда приета наредба за администриране на нередности по европейските структурни и инвестиционни фондове. Революция на данните, новите бизнес модели в агрохранителния сектор. Семинар на тази тема се провежда на 22-23 юли в София. Съорганизатор е Институтът за агростратегии и иновации. 130 участници от 28 страни членки на Европейския съюз взеха участие в тематичните дискусии. Защо информационните технологии и иновациите са акцент в новия програмен период? Това е акцент в новия програмен период, защото в момента има много предизвикателства, които да посрещнем. Промените в климата. Проблем са доходите на земеделските производители и важните въпроси, свързани с пестене на ресурсите, например водата. IT-секторът и земеделието са най-бързо развиващите се у нас, което крие добър потенциал за тяхната съвместна работа, за да се повиши конкурентоспособността в агрохранителния ни сектор. Това мероприятие е в рамките на Европейско партньорство за иновации, за което вече говорихме с вас, което означава, че идеята е
Тъй като представителите в този семинар са повечето стартиращи компании, IT-компании, които да предложат бизнес модели на фермерите, такива едни идеи биха могли да бъдат подпомогнати именно в рамките на съответната, да речем, програма за развитие на селските райони в съответната държава. Или така наречената мярка 16, за която ние вече сме говорили с вас. На семинара ще се обсъжда въпросът и за създаване на европейска мрежа, в която отделните страни ще споделят опита си в прилагане на модерни бизнес модели. И сега към застраховането. Промяна на критериите, свързани с застраховането на селскостопанска продукция, предлагат от Съюза на дунавските овощари. Според Павел Спасов, който е член на управителния съвет на организацията, застраховането в сектор плодове и зеленчуци трябва да е урегулирано по подобен начин, като при застраховането на автомобилите. Застраховка на продукцията се извършва всяка година, но стигнали се до застрахователно събитие, започват спънките от страна на застрахователите, се оплака Спасов. Ние не искаме на 100% да не се плащат всичко, просто искаме реалните разходи, които сме направили. Има механизми, по които може да се изработят, за да се обезщетим. Когато се претендира за обезщетение от застраховател, подкрепа в това трябва да има и от страна на държавата, е категоричен стопанина. След като се появи застрахователно събитие, държавата, която е дала пари, не стои партньор, ами не остава с застрахователите да сами да се спасяваме. Според Спасов, критериите, свързани с застраховането на селскостопанска продукция, трябва да се променят. Трябва застраховането в сектор плодове и зеленчуци да е като урегулирано от органите, както един автомобил, когато се щупи фара, да му се плати фара, когато се блъсне и щетата е по-голяма, да му се плати по-голяма щета. Това трябва да го постигнем и ние работим в нашия съюз за това нещо, защото застрахователът си минимализира риска и в един момент, когато ни удари градушката, те казват да, ни застраховаме количествено, ни застраховаме качествено, а една некачествена продукция, тя гни и пада. Какво остава да видите в емисията? Чиста ли е питейната вода във Варненско? Третото издание на кампанията Аз пазя горите и орлите на България. Как се придобива право на лов? Голяма част от питейната вода в България не е с нужното качество, защото ВИК дружествата не инвестират достатъчно, за да подобрят нейните показатели. Това показва анализ на потребителски организации, посветен на сектора. Най-широко разпространеният проблем е замърсяването с нитрати в районите с интензивно земеделие. Каква е ситуацията във Варненско, провериха кореспондентите ни в морския град. Като я пускаме от вечерта, например, от чашата, не давам да пият децата вода, защото е мръсна. Трябваше по 20 кг вода да изтече в мивката, за да може да работиш вече с водата. Подобни оплаквания имат понякога жителите на няколко малки населени места във Варненско, след сериозни аварии в мрежата. За да решат проблемите им от местното ВИК дружество, са инвестирали само през миналата година над 4 милиона и 300 хиляди лева, като една значителна част от средствата са отишли именно за подобряване качеството на питейната вода. Монтирахме специално съоръжение, което прекрати вкарването на варовик в водата и съответно по този начин се предотврати запушването на съответните сградни водопроводни отклонения. Драстично се намалиха авариите по водопреносната мрежа. Също така за подобряване качеството на водата работим активно за автоматично хлориране. Качеството на питейната вода във Варна и региона се следи едновременно от регионалната здравна инспекция и независима лицензирана лаборатория към ВИК. Този мониторинг се осъществява, като се взимат проби
от различни точки на водоснабдителната система и те се изследват по химични и микробиологични показатели. За периода 2014 година 2016 са взети около 600 такива проби, като процента на стандартност на пробите е около 98%. Т.е. само 2%, което е напълно в допустими рамки, се отклоняват пробите от стандартността. Иначе казано, варненци могат да са спокойни, че пият чиста вода. Ако има проблеми, то те възникват инцидентно и са предимно в 20-тина от всичките 157 населени места в региона, където водоснабдяването става от местни каптажи. Най-често тези проблеми са свързани с отклонения в микробиологичните показатели на водата. В момента, в който се регистрират, те минават в режим автоматично на изискването на наредбата. Значи, въвежда се това допълнително хлориране и до 48 часа ние осигуряваме наново постигането на качеството. В 9 селища в региона експертите са засичали завишени нива на нитрати във водата в резултат на интензивната земеделска дейност там. Ние нямаме, които са драстично увеличаваме, да кажем, 10 или 100 пъти от нормата, която е. Тя представлява риск само за определен контингент, който има някакви здравни или за деца под една годишна възраст. В момента цената на водата и канализацията във Варна е 2,39 с ДДС. Местното ВИК дружество отправило искане към държавния регулатор за увеличение с 20 стотинки. Но то едва ли ще бъде одобрено в този размер, прогнозират експертите. 10 000 малки балкански пастърви бяха пуснати в Държавното горско стопанство на територията на Благоевград. Зарибителният материал намери място в водосбора на река Бистрица. Кореспондентът ни Снежана Любенова с подробности. Точно в този участък на река Бистрица са пуснати около 1000 рибки. Най-добри условия за развитие на малките пастърви са притоците на река Бистрица. Подходящата температура и спокойните води точно в такива участъци влияят благоприятно за адаптацията им. Самите притоци са с по-малко вода, по-лесно се адаптира рибата, след като малко поодрасне, тя ще слезе по главната река. Зарибяването се осъществява на няколко години. Самата пастърва, за да стане годна за риболов, от 1 грам да стигне до 22 см големина, около 3 години трябва да мине време. Пастървата е признат деликатес у нас. Вирее в сладководни води. Често пъти заради хищният си нрав обаче изяждаха и вера си. А това става причина. Броят ти, въпреки честото зарибяване, на места да е малък. На нашата територия на ДГС Благоевград бяха пуснати около 10 000 бройки. От Държавното горско стопанство в Благоевград ще излязат с предложение следващите 3 години да бъде наложена забрана за риболов. Така ще се даде шанс на пуснатата риба в реката да се развие. Масово не се спазва забраната за къпане в река Дунав в край Видин. Какви рискове крие най-дългата река в Европа, вижте в репортажа на Калин Иванов. И този обяд, както всеки друг, заварваме на градския плаж, десетки дошли да се разхладят. Нормални жеги са и по-добре да се охлаждаме тук, както виждате, плажът е пълен, абсолютно никой не се притеснява от това нещо. Въпреки че има издадена заповед за забрана за влизане във водите на Дунав, няма контролен орган, който да следи за спазването й. Какви са опасностите за плажуващите обаче? Миглен Кирилов миналата година след влизане в реката загубва 30% от слуха си. Докторите му казват, че в ухото си има някаква бактерия. Излезнах от Дунава, както се къпе, и изведнъж нищо не чувам. Буквално мут. Нищо. Излизам и просто оплаших, защото човек, който изведнъж не чувал нищо, нали знаеш, перколяс. Въпреки многобройните опити на Резе и Видин да установи опасна ли е водата на Дунав, няма категоричен отговор. Когато вземахме проби от река Дунав, първо, не следата проба, по всички изисквания и така нататък, са специални средства на определена дълбочина. След два дни, когато излезе микробиологичния резултат, тази същата вода, която сме изследвали, се намира на около 60 км от тук. Първо, не може да обективизираме, в смисъл, ако и да отговаря на някакъв стандарт. Следващия момент тя отговаря някъде към Лом, пък и по-нататък. Освен движението на Дунав, друго от причините за необективността на замерванията за замърсяване е постоянното и колебание на водния стоеж.
Сега информация насочена към опазване на биоразнообразието. Започна третото издание на кампанията «Аз пазя горите и орлите на България». Целта е чрез номинации да бъдат наградени професионалисти и любители природозащитници за постижения в борбата с престъпленията срещу дивата природа. Дружеството за защита на птиците приема кандидатури за номинации до 30 септември. Приемаме номинации на хора, които работят, професионалисти в тази област. Работата им е свързана с предотвратяването на този тип престъпления, както и всеки може да номинира свои приятели, познати или дори себе си, ако е буден гражданин и забележи такова престъпление. Според наказателния кодекс се предвижда лишаване от свобода до 5 години, както и глоба от 2000 до 20 000 лева и с компенсиране на нанесените щети. Ето и кои са най-честите нарушения. Най-честите случаи, за които получаваме сигнали, са случаи на отстрел, незаконен отстрел, бракониерски отстрел на гърбли и птици. Случва се от време на време да имаме случаи на травяния на птици вторични от примамки, поставени за хищници, например лисици и вълци. И за съжаление имаме също случаи на посегателства, свързани с галабари, които залагат отровни примамки на гълъби, специално за гърбли и птици, за соколи и за ястреби най-вече. Препарирането на птици също е друго престъпление. Някой път се ограбва гнезда за целите на соколарството, което се случва в интересни сината доста рядко. Над 20 души вече са горди носители на отличие за заслуги в природозащитата. И сега да видим как се става ловец. За това ще ви разкажем в следващия репортаж от Благоевград. Над 10 ентусиасти се справиха пред първото си изпитание в опит да придобият право да ловуват дивеч. На изпита присъства и наш екип. Преди да стигне до пушката и патроните, бъдещият ловец трябва да е прочел и доста книги за това, какви права и отговорности са задължителни да притежава. Днес трябва да покажат умения и знания по правилно боравене с ловното оръжие, тактическо боравене, и след това да уцелят от 25 броя панички 10 панички. Паничките се изстрелват във въздуха изненадващо, а за успешното представяне на кандидат-ловците е важен рефлексът. От комисията обаче са на друго мнение. Аз няколко пъти и в определени срещи и съвещания със специалисти съм казал, не трябва да се оценява по това, който е най-много отстрел, а трябва да се съди по това, кой е най-слаб стрелец, да не отстреля нито една паничка, за да може да остане дивеч в природата. А за дивеча в горските местности над Благоевград се грижат ловните стопанства. За оцеляването на видовете, сред които най-разпространена и често отстрелвана е дивата свиня. За да преживее зимните месеци, в хранилките са били заложени тонове, царевица и пшеница. Вижте прогнозата за времето и борсовата информация. Късните новини започват в 22 часа и 30 минути. От мен приятна вечер!